Георги Давидов с асистенти Георги Дойнов и Илян Капарашев. За съдийската бригада обаче малко по-късно, защото Александър Бабич залага на следните 11 в днешната среща. В формация 4-1-4-1 Максим Ковалев ще бъде на вратата, Асен Дончев, Николай Бодуров, Виталий Ягодинскас и Андрей Йорданов ще оформят четворката в защита. Пред тях ще действа Моду Диане, Христо Попадини и Юпабу, заедно с Арно и Данило Полонски. Ще бъде четворката в халфовата линия, а напред ще действа Юго Комано. Както ви спомена, Георги Давидов с Георги Дойнов и Илян Капарашев ще бъдат отговорните лица за случващото се на терена. Вар арбитри на тази среща ще бъдат Кристиян Колев и Йордан Петров. Докато Любослав Пенев залага на следната 11-торка. Вратар ще бъде Петър Деберлиев, Жоао Сеско, Стефан Цонков и Лазар Марин. Ще бъдат тримата в отбрана. Пред тях Георги Вълчев, Йоан Зи, Ангел Баснов, Красиян Колев и Олекси Избун. А на върха на атаката ще бъдат Николас Пенев и Марк Емилио Папазов. Пореден двубой, в който Любослав Пенев ще промени формацията на игра на своя тим. Да видим по какъв начин ще се отрази това на играта на Пазарджик. За Асен Йорданов. Прострелно центриране на Асен Йорданов. Решителни действия на Георги Вълчев. Много бързо успяха обаче да отнемат орлетата топката и Андрей Йорданов продължава безпроблемно да се справя с бранителите в черно. Центриране на Йорданов. Данило Полонски. Продължава Полонски за Абу. Успяха добре да се затворят футболистите на Хебър. Атаката на Пирин обаче продължава. Оживление по трибуните, със сигурност усещат и те, че отбора на Хебър е разклатен. И едно попадение от тук до края на полувремето ще подейства много вдъхновяващо за отбора на домакините. Абу за Попадин. Сега цел номер 1 за отбора на Хебър да не допуска попадение преди да изтекат и първите 45 минути на тази среща. И след това вече на почивката Любослав Пенев да прави нужните корекции в играта на своя тим. Задача, която със сигурност момчетата на Александър Бабич ще търсят, е именно да успеят да отбележат. Ягодинскас. Виждаме една линия от футболисти от цели 6 в зона, която е буквално от край до край на наказателното поле и едва 3 пред него. Николас Пенев, Красиян Колев и Ангел Бастунов. Всички останали футболисти се намират в зона около наказателното поле. Това обаче не пречи сега Христо Попадин да открие резултата и след 36 минути игра Пирин да поведе. Невероятна атака, много търпеливо изградена от страна на орлетата и струва ми се логичното се случи. Красиян Колев. В всеки един момент, в който футболист на Хебър играе с топката, има поне 2 противникови състезатели, които да се опитат да му отнемат. Сега възможност за надиграване 1 на 1 пред Арханисов. Веднага обаче се притече Данило Полонски на помощ, а опитът на Красиян Колев да стреля е блокиран. Атаката на Хебър обаче все пак продължава. Георги Вълчев, струва ми се, удар от вратата е решението на първият асистент съдия Георги Дойнов и напълно правилно, след като Георги Вълчев бе играча, който игра последно с топката. 20 минути до края на редовното време на тази среща. С успеха си, разбира се,
евентуално с успеха си, Пирин ще изпревари днешния си съперник в класирането, но само временно, тъй като и двата отбора ще се намират с 23 точки. Предимство имат обаче Благоевградчани в директните двубои срещу отбора на Хебър. Победа с 2-1. По-рано през сезона Красиян Колев сега можеше да промени статуквото. Известни колебания в защитата на Пирин. Справиха се все пак орлетата с тази ситуация. Шейх Диаманка. Добри действия на Диаманка. Изстрел на Диаманка. Атанас Кабов 1-1. Хебър изравнява резултата в 72-та минута. Атанас Кабов е жокер от ръкава, който вади Любослав Пенев. Определено колебанията на защитата на Пирин се проявиха секунди по-рано в тази ситуация. Гросмайсторска смяна от страна на Любослав Пенев, тъй като Шейх Диаманка бе футболиста, който направи асистенцията към Атанас Кабов. Отново виждаме прекрасните действия на Диаманка, и с който с едно докосване успя да се освободи от противников състезател. А след това